Джак, спаси ми живота. Хайде, на работа. Да откраднеш по Коледа. Участва Тони Данза. Какво би правил без мен? Щях да съм двойно по-богат. А защо не работиш сам? Ли Томсън? Това те убива, нали? Че се нуждаеш от мен, Джак Клейтън. Самотният рейнджер от крило С, така те наричахме. Затвора сякаш ти харесваше, сякаш предпочиташе да си там. Поне беше тихо. Хайде. След те, приятел. Анджела Гетолс, Дейвид Паркър, Малкъм Стюарт и други. Хайде. Музика Джозеф Конлан. Оператор Гордън Си Лонсдейл. Колега, скоро ще започне филмът. Отговаряш за пуканките. Да, вярно. Да вървим. Казах ти без оръжия. Ти си ми партньор, а не баща, Чак. Няма да се върна в крило С. Сценарист Лъки Голд. Ще направим удар. 8 етажа, 100 каси. Остава да се появят парите. Да. Режисьор Грег Чемпион. Седмици наблюдавам. Не отварят преди 10. А персоналът? Ей! Какво става? Ти знаеш ли колко е часът? Извинете. Ей, момчета! Спрете! Ей! Стой! Или какво? Първият ми ден е. И защо ли ти личи? Джак! Тях. Върнете се.
Внимание, служители, молът отваря след 10 минути. Заемете местата си. Стой! Отвориха! Стана ли 9? Весела Коледа! Здравейте! Весела Коледа! Здравейте! Привет! Охо-хо! Ей, Коледа! Да, остави торбата. Казах, остави... Някъде познае за Северния полюс? Кога е следващия рейс? За къде? Седно. След 3 минути, $50 еднопосочен. Забравил съм си портфела. Работим и с карти. Добрите дечица вече те чакат. Весела Коледа. Ей, ей, ей! Ей! Ей, ей! Благодаря. Нека познае за Северния полюс. Умен си. Пич, ти си най-скапаният дядо Коледа. Господине! Ей, господине! Последна спирка. Чакат ви. Закъсня. Къде са ти нещата? Кои неща? Дезодорант, четка за зъби и чорапи. Плъпе. Бъркаш ме с някого. Не, не. Теб чакам. Хайде, нямам цял ден. Хайде! И другаде ли те искат? Достатъчно голяма ли си, за да караш? Мога и да се обличам сама. Е? Ето го. Кое? Проклетото градче. Направо да повърнеш. Евергрийн, а? Не е Манхатън. Каза да ти взема данните и може да започваш. Коя е тя? Майка ми. Бавно загряваш. Правил ли си го преди? Кое? Хо-хо-хо. Никога не е аз. Да не се шегуваш, забрави. Къде отиваш? Тя ще се разсърди. Щяла да се разсърди. На кого му пука?
Новията? Какво желаеш? Менюто. Всички го знаят наизуст. Кафе? Да. Какъв е специалитетът? Моля? Пише да питам за специалитета. Не знам. Друг не е питал. Сандвичи, картофи. Джо, съкратено от Джозефин ли е? Не, съкратено от Джой. Си. Татко искал момче. Понякога и бащите грешат. Ще го приема за комплимент. Мъртвило е, а? Това е най-оживеният сезон. Поне беше преди да се появи молът и супермаркетите. А сега? Джо, поръчката. Яж докато са топли. Благодаря. Лоша работа. Тази с мола. Грачето ви е симпатично. Но по Коледа сигурно пълните гушите. Справяме се. Зависи от апетита. Някои искат повече. Не ти чух името, скъпи. Кетчуп? Здравей, страннико. Катастрофа на Маспайк. Боже, има ли ранени? Слава богу, не. Запознай се с Кетчуп. Кетчуп, това е Хоган. Тим Хоган. Оскар Бъртън. Ти ли си новият? Странно. Мислих, че си Ник или... Джейк. На цял ви имената. Рядко греши. Колко дължа? Още не си започнал. Трябва да хвана автобуса. Кога е следващият? 8:30. До вечера? Утре. Благодаря ви. Благодаря. Довиждане. Да го завия? Не, не, няма нужда. Благодаря. Извинете, къде е най... Няма да си измъкнеш. Моля? Платих за дядо Коледа и си го искам. Госпожо, бъркате ме... Платих на агенцията за първата седмица. Още един такъв номер и ще викне ченгетата. По-кратко, нека да... Здравей, Саре. Тим Хоган, точно ти ми трябваш. Пак ли те вбесиха? Все пак няма да замина, шериф. Така ли? Малко недоразумение. С Сара не бяхме обсъдили договора, но се разбрахме, нали? Тя се нуждае от дядо Коледа, колкото аз от работата. Може би повече. Хайде на работа. Тя е шефът. Лека работа, шериф. Ще те пробвам за един ден и ако ставаш, ще останеш до Коледа. Това е мястото. Приличате си? Моля? С дъщеря ви? Не, тя прилича на баща си. Кога ще го видя? Никога. Така, никакъв алкохол. Да, госпожо. И никакви флиртове с майките. Никакви майки, ясно. Хо-хо-хо. Служете е тук. Тук. Благодаря. Моля. Казах ти. Винаги постига своето. Как ти е името? Оскар Бъртън. Оскар Бъртън? Нима е истинско. Бих измислил по-завързано. А ти как се казваш? Нека позная. Бритни, Тифани. Ноел. Да не си посмял. Ноел. Хубаво име. Здравейте. Къде отивате? Купете си елха. Деца, а? Добре. Не, цената не е надута. Елхите ми са добри. Нищо специално, само до мола. Що ме така, няма да изпуснеш нищо. Да, Стенли, тук съм, приемаш или не? Но всички ще са там. Освен теб. Стенли, чакам отговор. Извинете. Работя след училище, преди училище и в почивните дни. Чудесно, ще ги имаш най-късно в сряда. Благодаря. Само да кажа, че... Тези деца само самотаят без работа и си търсят белята. Трябваш ми вкъщи, Ноел. Заключи ме в стаята ми и глътни ключа. Не драматизирай. Когато порасна, искам да съм като теб. Дано съм толкова щастлива.
Няма деца. Не спират, подминават. Рано е. Но ще те видят, ще кажат на родителите си и скоро ще се върнат с тях. Седни там и махай с ръка. Това го можеш, нали? Да, мога да махам, то се знае. Бих се махнал и от теб. Миличък, иди при дядо Коледа. Как се казваш? Андрю. Мама иска да седна в скута ти. Не става. Какво искаш? Истинският ли си? Защо питаш? Изплюй камъчето. Искам ново колело. Какъв цвят? Синьо. Става. Да. Мамо! Мамо! Фасулска работа. Опа! Чакай малко. Чакай малко. Какво искаш за Коледа? Здравей! Какво искаш за Коледа? Хокен стик. Добре, ще го имаш. Кой е наред? Ела. Хайде, слез. Какво искаш за Коледа? Нищо. Нищо? Добре, довиждане. Такива деца харесвам. Да. Чао, чао. Качвайте се в автобуса. Давай. Това ли ти е списъкът? Не е ли малко дълъг? Да видим. Какво е? На компютър ли го писа? Не прави така. Това ме дразни. Здрасти, Дък. Имаш си дядо Коледа, а? Може би. Е, определено прилича. И ти би приличал в този костюм. Предложих. Искам кучер, пани и плъвен басейн и то с топла вода. Искам, искам. Питал ли си се какво иска дядо Коледа? Мислил ли си за това? Хайде, върви си. Хайде. Не беше много мило? Невероятно. Искам, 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 искам. Може ли да поговорим? Не. Ако искаш куче, кон или топъл басейн, не. Сигурно ще се изненадаш, но тези деца наистина вярват в дядо Коледа. Каза, че преди си го правил. Да, но с градски деца съвсем различно е. Подбираш. Това е нещо ново. Съпругът? Не. Дък Дженингс, Оскар Бъртън. Приятно ми е. Днес достатъчно се ръкувах. Дък е мой приятел. Късмет ли е? Има вестник и пуска рекламите ми с намаление. Глезени деца. Хората, които водят децата си, го правят от години. Такъв е градът ни. Всеки познава всеки го. Разчитаме един на друг. А на теб не мога да разчитам. Нали каза, че си платила за седмица? Обещетение. Как мина? Супер. Боже. Ама че тъп град. Притрябвали сте ми. Твое. Пази го за следващия. Тук ли ще седиш цяла нощ? Може би.
Имаш ли огънче? Дай ми я. Не прочете ли? Застрашава твоето здраве. Този град също. Каква е историята с баща ти? Освен факта, че е мъртъв ли? На колко си била? На 12. Бяхме на ваканция във Флорида. Колко беше хубаво. Нямаше сняг и борове, само палми. Последния ден хванахме риба. Като делфин, но... Махи. Да. Готвачът на хотела ни я сготви. Донесе я на масата, ръкопляскахме. На другата сутрин го намерихме в банята, паднал по лице на плочките. Инфаркт? Да. Слабо сърце. Гадна работа. Нали? Вземи ме със себе си. Да. Само това ми липсва. Изобщо няма да ти преча. Върви си. Не знаеш какво е. Мислиш ли? Опа. Ноел Гибсън, наясно ли си? Спокойно. Само ми изпраща. В колата, госпожице? Не, кола, камион. Не отговаря на майка си. Няма нужда да възпитаваш дъщеря ми. Защото се справиш страхотно. Нека ти кажа нещо. За твое сведение съжалявам за мъжа ти, както и за Мола, но не и за нахалното хлапе. Дядо Коледа не е безчувствен. Само гледаш да изкараш някой долар. Не си дядо Коледа. Ще я задавиш. Стига! Не давай газ, ще я задавиш. Сама ще се справя. Давай. Чакай, спри, почакай. Мамо, моля те, мамо. Чакай, чуй ме. Дай ми седмица. Ако не се получи, ще се умъта без пари. Справедливо е. Посочи ми една причина. Искам работа, а ти, дядо Коледа. Признай, че нямаш голям избор. Хайде, мамо. Близи. Добре. Благодаря. Дядо сам ми построи. Татко добави плевнята и обора. Там ще спиш. Не ми се вярва. Да, господин Бъртън. Това е ферма. Работниците спят тук. Повечето се радват да има чиста стая и душ. А с другото ще свикнеш. Кое е другото? Вонята. Дядо Коледа не е фермер. Нищо особено, само ще го храниш и ще почистваш. Спокойно, ще помагам. Какво? Всички теглим ярема, нали, мамо? Да, хайде. Я се разкари. Това е думът ни, господин Бъртън. Гостоприемни сме, но очакваме уважение към собствеността ни и към нас. Ако не ме тормозиш, и аз няма да те тормозя. Ставаме в 5 и потегляме в 7. Леле, има ли милост за добро поведение? Ще ми трябват личните ти данни. Шофьорска книжка, осигурителен номер, за данъците. Добре. Ами... Спокойно. Може и утре. Да, утре. Добре. Лека нощ. Лека. Лека нощ, Оскар. Лека.
Закъсня. Ето. Не ми прави чест, знам. Аз почистих костюма ти. Благодаря. Кажи ми, какво искаш за Коледа, синко? Побързай да не остареем. Не си дядо Коледа. Ще ти кажа нещо за дядо Коледа. Била навсякъде, видяла всичко. Сигурно за това е малко нетърпелив. Разбираш ли? Дядо Коледа има трън в гащите. За това не му губи времето, ясно? Искам колело, видеоигра Спайдърмен, микроскоп и скейтборд. Моля. Учти си, браво. Ще ги имаш, но ще си послушен, нали? Да. Поздрави, мама. Тя е ето там. Ейо. Чао, Сара. Благодаря. Здрасти, Дък. Видях рекламата. Чудесна е, благодаря. Върнал се е. Всеки заслужава втори шанс. Радвам се. Е, как си в събота? Вечеря, кино, да излезем. Извинете, може ли да изляза в почивка? Да, беше мил с момченцето. Имам дарба. Дан? Не, Дък. Дък. А, да. Извинете. Съжалявам. Какво знаеш за него? Колкото за другите. След седмица ще си замина. Да. Е, какво за събота? О, може ли да отложим, защото по това време на годината... Да чакам да се запролети. Дядо Коледа! Привет! Здравейте! Ехо, има ли някой? Ехо! Дошли сте където трябва. Аз съм Емили Сътън. Здравейте, аз съм Оскар Бъртън. О, не. Не, не се казвате така. Господин Сътън много държеше на това. Който облече тези дрехи, се превръща в милия старец. Самия дядо Коледа. О, господин Сътън? Покойният ми съпруг. Той създаде магазина. Коледа целогодишно. Беше прозорлив. Очилата му бяха дебели, колкото шише от Кока-Кола, но беше прозорлив. А, Мин, питах се колко струва влакчето. Не се продава. За украса е. Беше на господин Сътън. Обожаваше влакчетата. Красиво е. Произведени са едва 26 такива. Разбирате от влакчета, господин Бъртън. Да, но не съм господин Бъртън, нали? Ама вие сте били голям мошеник. Разкрихте ме, госпожо Сътън. Ще се виждаме. Бихте ли ми помогнали? Трябва да пренеса още малко коледни украси. Още? Винаги има място за още. Къде ги оставих? Господин Сътън имаше система, но се боя, че аз... Сам ги направи. Не се продаваха. Хората предпочитат пластмасови. Хората са глупаци. И той така казваше, но по-мило. Ето ги, сундъка. Чупливи са. Да, госпожо. На къде води вратата? На никъде. Беше страничен вход, преди да разширят банката. Сега е само стена. Добре. Почакайте. Довиждане, госпожо. Как сте? Имаш ли усет за хората? Понякога. Се казвам да не ги пуска у дома. Има дъщеря, а в къщата няма мъж.
Сигурно и харесва. Да казваш на Сара какво да прави? Умно да ги. Стига, Джо. Може да е всякакъв. Дори сериен убиец. Убиец в костюм на дядо Коледа. Прекалено много четеш, Стивен Кинг. Казвам ви, имам предчувствие. Разбирам те. Сладък е. Мило. Така е. Но ти нямаш никакво основание да ревнуваш. Тим, би ли бил така добър да го провериш? Заповядайте. Благодаря. Моля. Как е дядо Коледа? Нещо за мен? Хо-хо-хо. Мечтай. Здравейте. Бих искал личен сейф под наем. И на вас ли ви трябва? И още как? Ще повикам господин Макей. Благодаря. Дядо Коледа, поздрави го! Има два размера. Малкият ме устройва. Добре. Ето тук, моля. Така. Има два ключа. Единият е за вас, а другият ще... Парите ви са в безопасност тук. Goldstream Rigby 900. Да, да. Наистина е така. Работя съм като охранител. О, значи разбирате. Е, да. Твърде много сейфове за едно градче. Може би... Бизнесът не върви, както преди, откакто се появи молът. Но хората пестят за Коледа. Една година мечти и надежди. Господин Сътън казваше, че търсим доброто в хората, но трябва да сме готови и за лошото. Бил е прозорлив. Да, наистина. Ще ви покажа сейфа. Бих искал да помисля, господин Макей. Благодаря. Благодаря. Весела Коледа. Да, разбира се. Весела Коледа. И на вас. Да. Доволен съм от доставчика си, вървете по дяволите. Хари, Хари, аз съм Джак. Джак, къде си, човече? Там, където има Goldstream Rigby 900. О, те просто се взявяват. Затова ти звъня, приятел. Нуждае се от мен. Самотният рейнджър вика татко. Да, но този път аз командвам от начало до край. Както кажеш, Джак, както кажеш. Слушай. Ей, вие! Ей, върнете се! Джак, добре ли си? Ще ти звънна пак. Бързо, насам! Трябва да вървя. Мислих, че Ноел ти помага. Прибра се късно. Откъде знаеш? Ами чух я. Чух и теб. Има вечерен час. Ти сигурно би я пускал за цяла нощ. Бих и дал причина да се прибира. Лесно е да го кажеш, нямаш деца. Да, обаче на времето съм бил дете. Ти? Не ти вярвам. Прави го по-често. Да те дразни ли? Да се усмихваш. Извинявай, Оскар, аз... Ноел, так му разказвах на майка ти за снощи. Тъпо е да нарушаваш вечерния час. Ще си навлечеш някое наказание. Няма да се повтори. Не го казвай на мен. Извинявай, мамо. Сара, с нощи бях в мола. Не можеш да се конкурираш с тях. Рекламите на Дък са хубави, но няма да свършат работа. Трябва да крадеш клиентите им, да ги подмамиш. Кражби? Измами? Така се казва. Но да знаеш, че ако ти не вземеш от тях, те ще вземат още повече от теб. Ти си прелетна птица, Джак. След Коледа си отиваш. Какво ти пука, дали печели или не? Не ме засяга. Все едно ще ми платиш. Ами госпожа Сътън? Или Джо?
приятелят и Дък и всички други в града. Не говоря само за парите, а за бъдещето им, за надеждите, които депозират банката. Мислила ли си за бъдещето на дъщеря си? Помисли, колеж, гимназия, защо не и сватба? Зарежи, ще се задоволи с малки мечти и надежди, като теб, госпожо. Не виждаш гората отвъд тъпите си охи. Не ми казвай, уволнен съм отново, нали? Как се прави? Кое? Кражбата на клиенти. Ако нямате повече идеи, тогава... с това срещата ни завършва. Благодаря ви, че дойдохте. Нови идеи, нов бизнес. От това се нуждае градът ни. Познавам един човек, който може би ще ни помогне. Оскар. Здравейте. Вижте, на времето бизнесът ви е вървял добре, а после се е появил молът и ви отнял клиентите. Доколкото виждам, нищо добро не ви чака, затова си мисля, че може би е време да си върнете клиентите. Господин Бъртън, отскоро сте тук. Мисля, че на нас и така ни е добре. Говори за себе си, Дъглас. Не ме очаквате да се конкурираме с мола? Защо не? Освен ако не държиш на рекламите им. Какво да правим? Откъде да започнем? Помните ли прочутия банков обирджия? Когато го питали защо обира банки, казал, защото там са големите пари. Искате ли бисквити? Весела Коледа! Пазарувайте при нас! Ето го, готов ли си? Майко мила! Лицето ти е в много едър план. Ето за това говорех, за това. Какво има? Трябват ми по-гъсти мустаци. Много по-гъсти. Хо-хо! Весела Коледа! Дядо Коледа, добре дошъл! Драго ми е! Много мило от страна на Сара, че разреши да дойдеш. Тя е дамата, която ви продава най-кичестите ухи на най-разумните цени. Ей, да не би да ви дава процент! Точно щяхме да прочетем нощта преди Коледа. О, браво, браво! Любимата ни приказка, нали, деца? Да, госпожо Апарнати! Ще ни окажеш ли честа? Да, може. Ще се пробвам. Готови ли сте? Беше нощта преди Коледа, тиха и бяла. Къщата спеше, дори мишката беше заспала. Почакайте, у вас толкова ли е тихо в коледната нощ? Не е у нас. Нито у нас. А у вас, синко? Таненбаум, евреен съм. А в навечерието на Ханука, у вас толкова ли е тихо? Татко вика, че ако не легна, ще ме бие. Я почакай. Татко ти те заплашва с бой в навечерието на Ханука? Мисля, че... Не. Приказката е различна. Беше нощта преди Коледа или Ханука? Или Куанза. Или Куанза, разбира се. Татко викаше на децата да си лягат или ще ги... Бие! А така, чорапките детски пред всяка камина... Мама използва чорапите на батко. Добре, чорапите на батко пред всяка камина чакаха някой да влезе... В комина! Браво! Спокойно, справям се. Здрасти, Дик. Как е? Дък. Знам. Джо, скъпа. Кафе и парче пай. Без пай. Само кафе. Благодаря. Добре. Между другото, пленничката ми купне да те види. Вярно? Като теб ли е хубава? На пете. Супер. Тогава я доведи заедно с родителите. Планът ти сякаш действа. Ами правим каквото можем, нали, Дък? Някой повече. А ти какво ще спечелиш? Едва ли го правиш от добро сърце?
Престани да ги... Не, спокойно. Дядо Коледа е егоист. Потръгнали бизнесът и аз ще спечеля. Ами, как така? Ако печалбата на Коледа е добра, ще получа бонус. Сара никога не го е правила. Много неща не е правила преди. Ей, Оскар! Благодаря за набраните средства. Добрите полицаи ги заслужават, нали, Хоган? И не ги харчете наведнъж. Вече трупат лихви. Така те искам. Джо, колко е кафето? Не ти искам парите, дядо Коледа. И да доведеш племеничката. Дък? Нещо е намислил. Провери го, дък няма арести, нито глоба за паркиране. Оскар Бъртън е чист като роса. Е, да. Може би търсиш некъдето трябва. Сигурно му е дошло времето. Може ли? Ще го оправиш ли? Кражба? Само се шегувахме, не съм крала. Кажи колко тим? Стоки на стойност 156 долара. Мамо... Спокойно, Саре. Ще я вразумим. Стоките в ръцете ли и бяха? Оскар, моля те. Бяха ли у нея или не? Не, но тя беше с другите. Господин Бъртън, това е семейен проблем, моля. Взе ли нещо? Благодаря, че попита. Другите не... Честно, взе ли нещо? Не, нищо. Съжалявам, това не е достатъчно. Почакай. Може да я арестуваш, че е била там в лош момент. Но е малолетна и щом няма улики, трудно ще й лепнеш присъда по параграф С. Баща ти ми беше приятел. Майка ти е добър човек. Ще ти простя, но само този път. Разбрахме ли се? Е... Лека нощ, Сара. Благодаря. Оскар. Хоган. Идваш ли так? Подработваш като дядо Коледа, но познаваш твърде добре законите. Гледам много телевизия. Лека нощ, Дък. Дък, лека нощ. Е, още ли мислиш, че греша? Дано имаш някакво обяснение. Беше чудесен, благодаря. Ти нормална ли си? Би изгубила всичко, за да се харесаш на пъпчиви хлапаци? Не си ли на моя страна? На твоя страна съм. Размина ти се, но какво ще правиш от тук нататък? Мнозина мечтаят за втори шанс да започнат на чисто. Извини се на майка си. Айде. Не исках да... Не се замислих. Съжалявам, мамо. Приятелю! Какво правиш тук, Хари? Беше отключено. Не е в стила ти. Тук никой не заключва, Хари. Вече ми харесва. Пак играчки, а? Да. Това е антика. Добре изглеждаш. По-добре от последния път. На косъм бяхме. Жалко за парите. Не ми не помни. Преди да видя вестника, мислех, че си ме измамил. И защо да го правя? Моли се. Да не се случва.
Между другото, на какво смърди? На Елен. Шегуваш ли се? Ще свикнеш. Не знаех, че фермите те влекат, сигурно заради щерката. Казва се Ноел. И ня закачай. Нито майка и Сара. О, вече сме на малки имена. А таткото? Покойник. Колко удобно. Работа, Хари. Нищо повече. Работа, за която съм ти нужен. Кажи го. Няма да умреш. Кротко, Хари. Какво чакаме? Да обрем банката и да изчезваме. Там ти е проблемът. Едър си, а мислиш на дребно. Ще изчакаме до Коледа, когато улиците са празни, а е сейфът пълен. В това тъпо градче, защо мислиш, че ще е пълен? Научи ги как да го напълнят. Коледната нощ, докато са в църквата и благодарят на Бог за сполуката, ще ги оберем и то душушка. Жестоко, Джак. Много жестоко. Светът е жесток, Хари. Жесток е. Като чисто нове. Много благодаря. Моля. Госпожо Сътън, мислех си, че напоследък сте доста заета. Благодарение на теб, бизнесът процъфтява. И не само моята, на всички. Това е целта. Какво каза? Исках да кажа, че се нуждаят от помощник. Искаш втора работа? Не, не. Аз имам нещо предвид. Секунда. Хари, ела. Госпожо Сътън, това е Хари. Запознай се с госпожа Сътън. Госпожо. Хари си търси работа, нали, Хари? Да, Джак. Джак. Той всички нарича Джак. С Хари сме работили заедно на детски тържества, рождени дни. Много го бива да прави фокуси. Как го направи? Упражнявал съм се. Работя сама, откакто господин Сътън... Но ако мислиш, че е добра идея... Знам как може да бъде полезен. Отива ти, Хари. Най-вече ушите. Ще го запомня. Ще черпи децата и ще носи пакетите до колите на родителите. Хари може да ви помогне да въведете малко ред тук. Били? Голям хаос е. Господин Сътън си имаше система, но аз... С удоволствие, госпожо. Ще оставам вечер и ще подреждам. Сам Бог те прати. И двама ви. Нали е Коледа? Have a bag of crazy toys to give the gonest of the girls and boys so big. Santa comes on big. He'll come a-calling when the snow's the most. When all you cats are sleeping warm as toast. Dad, you're gonna flip when old Saint Nick plays the lick on a peppermint stick. He'll come a-flying from a higher place and fill the stockings by the fireplace. So you how you let's cool. He'll come a-calling when the snow's the most. When all the cats are sleeping warm as toast. Then you're gonna flip when old Saint Nick plays the lick on the peppermint stick. He'll come a-flying from a higher place and fill the stockings by the fireplace. So you how you let's cool. Cool. Оскар? Да? Може ли? Да. Сигурно консервите са ти омръзнали. Не ми се полага. Помогна на дъщеря ми. Заповядай. Един съвет. Казвай. Не я получавай. Не действа. Теб не са ли те получавали? Извинявай. Не е моя работа. Баща ми поправяше всичко. Тостери, прахосмукачки, часовници. Всичко, освен мен. А майка ти? Почина, когато бях на 7. Старецът се стараеше, но... Все пак се е справил. Виж какъв си станал.
Приятна вечеря. Благодаря за съвета. Безплатен е. Мамо! На телефона, Стенли е. Дано има добри новини. Чудесни ръце. Благодаря. Дък? Кого очакваше? Никого. Изненада ме. Остават броени дни до Коледа. Тревожа се за теб. Бизнесът е по-добър от всякога. Не говоря за бизнеса, а за теб и Ноел. Какво означава това? Не е ли очевидно? Не и за мен. Сара, някой е опитал да бере мол и се измъкнал в костюм на дядо Коледа. Виж датата. На другия ден тук се появява мъж в същия костюм. Не е същият. Съвпадени ли? Имаш ли доказателство? Нямам доказателство, но... Какво каза Тим Хоган? Показал си му го, нали? Явно не ти се е вързал. Защо го защитаваш? Защо се заяждаш? Появи се от никъде изведнъж. Не можем да живеем без него. Знае всичко за всички, дори и за теб. Най-вече за теб. По-добре си върви. Сара, искам да ти помогна. То си имаш... Не е направил друго, освен да помага на мен, на дъщеря ми, на всички. Защо? Не си ли се питала? Дойде за 3 седмици и ще си иде. Защо би му пукало за теб? Може би ме харесва. Да, мислих, че това е моя територия. Съжалявам. Да. За новините. Нека ти помогна. Справям се. Забелязвам. Обичаш да пееш соло. Аз също. Наричаха ме самотния рейнджер от... От... Как ухаят? Това са борчета, нали? Не, Ели. Градско момче, а? Живял съм навсякъде. Родена съм и израснах тук, в Евергрин. Хубаво градче е, но... Светът е широк. И аз съм пътувала. На сватбено пътешествие в Хавай. Пипнах грип и седмица боледувах. Той държа ли те за косата? Моля? Когато повръщаш, трябва да те държат. Държа ме. После ходихме до Флорида, но... Коренът ми е тук, като на старите кедри, които сърце не ми дава да сека. Докато Ноел мечтае да се махне. Понякога трябва да заминеш, за да се научиш да се връщаш. Бива си е. Извини ме. Казах ти да стоиш на страна. Виждам защо. Елфът на госпожа Сътън? Аз съм Сара. Кари, приятно ми е. Оскар ми е говорил за вас. Така ли? Кари, трябва да се връща на работа, нали? Имам няколко минути. Не сега, Хари. Извинявай за секунда. Да ме провалиш ли искаш? Подара ли в опита да се класираш? Къде са ти приоритетите? Слушай. Кротко тя още гледа. Дойдох да ти кажа, че имаме проблем. Какъв? Със стената. Подсилена е. Тогава ще взривиш и нея. Стават 2 експлозии. Една за стената и втора за трезора. Как ще прикрием шума? Не знам.
Ще измисля нещо. Разчитам. Ей, помни, че самотният рейнджер никога не се задържа дълго край нечия пола. Айде, изчезвай. Довиждане! Ще дават хубав филм в мала. Наказана си безсрочно. Ако искаш разрешение... Не, аз, ти иди. Филмът ще ти хареса, има много текст. Разбирам. Оскар ми каза за него. Така ли? Да. Последна прожекция. Не знаеш ли, че вредят на здравето? Трябва да излезеш някъде. Например, на кино. Има готин филм в мола. Мама каза, че си струва. Така ли? Само тази вечер. Можеш дори да вземеш камиона. Да. Един, моля. И за мен. Ноел. Гладна ли си? Да. Хайде. Благодаря ви. Благодаря. Работите до късно, а? Сара? Пада си по теб. Има защо. Да, както е госпожа Сътън и всяко момиче със списък за Коледа. Заради брадата и червения костюм. Не само. Ти и Дък. Какво? Той не ме понаси. Грижована, откакто Майкъл почина. Бяха приятели, а работата му... Влюбен е в теб. Изглежда добър човек. Такъв е. Но? Много хубав пай, домашен. Напомни ми за дома. Къде е? Никъде. С други думи, не питай, Сара. Не съм го казал. Тук си от 3 седмици. Познаваш дъщеря ми, приятелите ми. Знаеш твърде много за мен. А за себе си мълчиш. Какво да ти кажа? Поне е нещо. Или всичко. Живеехме нещо като ферма. Не много различна от твоята. 2 пъти на ден минаваше влак. Винаги го чаках. Един ден не издържах и се качих. А баща ти? Умря от рак на мозък. Получих картичка. Съжалявам. Човек избира. Съжаляваш ли? Понякога. О, Джак. Джак, Джак, Джак. Може да имаме бяла Коледа. Добре е за бизнеса. Само за това ли мислиш? Не. Исках да те попитам едно нещо.
Звучи и сериозно. Може би. Преди да го кажеш, ще ти призная нещо. Ноел не е чак толкова хитра, колкото си мисли. Изчаках да излезеш и те последвах към Ола. Исках да те намеря. И аз ще си призная. Исках да ме намериш. Сара, аз... Късно е. Ставаме рано, а? Да. Лека нощ, Оскар. Ей. Името ми не е Оскар. Знам. Здрасти, миличка. Здрасти, мама. Хареса ли ти филма? Ами, да. Късно е. Лягаме си, хайде. Хубаво ли се целува? Ноел! Да, нали? Лягай си веднага. Миличка, той не е до Коледа. На другия ден ще си тръгне. Можеш да го спреш. Как? Просто го помоли. Може би е за добро. Не си вярваш. Къде беше Джак? Чаках те в мотела преди 2 часа. От мене му удара. Браво, Джак! Ще му умориш от смях. Ще се спотаим и ще потърсим друга цел. Сигурна. Тази е сигурна. Беше. Сара надушила, задава въпроси. И какво? Жените си падат. Така си загадъчен, опасен, желан. Хари, заминаваме. Тръгвай, аз ще остана до края. Няма да успееш. Свърших черната работа, остава само да взривя стената и трезора. Не пропускаш ли нещо? Не мисля. Шума? Измисли ли го? Така ти искам. Казвай. Не крий, Джак. Може да е фатално за теб и приятелите ти. Защо трябва да се караме? С теб сме екип. Пък и, нали, не искаме нещо да сполети хубавата жена. И девойчето. Всички камбани. Всички камбани в града да бият заедно. Представете ли си? Великолепна идея. Защо господин Сътън не се сети за това? Звънът ще бъде наистина божествен. Представи си го без мустаците. Не знам, Дък. Дори ако ги махнем и го пуснем през системата, сигурно нищо няма да изскочи. Все пак, пробвай, Тим. Поне пробвай. Извинявай, че закъснях. Нищо. Имаше репетиция на хора. Ще пеем в църквата. Браво. Да. Надявах се и ти да дойдеш. На службата ли? Всички ще са там. И мама... Слушай, Ноел, не знаеш ли, че на Коледа договорът ми изтича? Знам, но... Какво? Може да останеш. На 4 юли тук има фойерверки. Тикви на Хелоуин. И пуйка в деня на благодарност. Ноел, не разбираш ли, отивам си, край. Ако си търсиш татко, си сбъркала адреса.
Добре ли си? Какво има? Хидж да не беше идвал. Не дай така. Не дай. Christmas time, it's Christmas time again. The stockings are hung and the tree is trimmed. Sounds of the season are ringing on in. It's Christmas time, it's Christmas time. Здравейте. Весела Коледа. But don't you know, should be so happy when Santa comes tonight. It's Christmas time again. Госпожо Сътън, викали сте ме? Тази вечер си зае дядо Коледа. Да, така е. Затова, преди да се заловиш за работа, весела Коледа. Хайде, отвори го. Господин Сътън би се радвал да е от теб. Не мога. Как да не можеш, ако не беше ти? Тръгнал без парите. Благодаря. Има и бонус. Заслужи го. Върших си работата. Да. А ние бяхме ли част от работата? Сара, знаеш, че аз... Знам. Само 3 седмици и си отиваш. Неслука. Слушай, ще ми се... Да имаше... А и... Елена обича цвекло повече от морковите. Благодаря. Ще го запомня. Сара, казвам се Джак. Весела Коледа, Джак. Благодаря. Помни, само 2 експлозии, докато камбаните звънят. Не бива да грешим. Не ли? В банката ще съм сам. Планът не беше такъв. Някой трябва да е при богоязливите хора в църквата. А кога ще делим? Ще се видим в бара в Нью-Йорк. Може ли да ти вярвам? Не. Весела Коледа, Джак.
Нямаш шанс, Джо. Започва се. Всеки досвети мрака със свещичката си. Стана клоч надежда. Кампани, звънете. Всичко свърши. Защо, Джак? Ще се предадем. Как пък не? Не се шегуваш? Огледай се, Джак. Толкова пари не си сънувал. Остава само да ги вземеш. Спечели ги, твои са. Не, не са мои. О, Джак. Съжалявам. Оскар? Я, кой бил тук? Ела насам.
Ноел, бягай! Оскар! Оскар! Господи, къде е Ноел? Назад, всички назад. Отворете банката. Имам ключ. Боже! Сара, Сара! Не! Хвърли го, чак. Веднага. Ноел? Горе ръцете. Не, не разбирате. Той е крадецът, а не Оскар. Не, аз съм. Чак. Ето ги. Моля ви, отдръпнете се. Хайде, направете път. Назад, моля. Моля. Главата. Тъй като ответникът отказа процес със съдебни заседатели, аз съм вече готов с присъдата. Някоя от жертвите искали да каже нещо. Добре, хора. Всички вие сте жертви на жестока и умишлена измама. Изкажете се. Добре, тогава. Ответникът да стане. Не сме имали по-добър дядо Коледа. Той даде на града ни най-хубавата Коледа. От години. Не само в финансов смисъл. Мислех си, какво точно означава коледният дух? Прошка? Втори шанс? Сър? Той ми спаси живота. Когато господин Сътън ме напусна, мислех, че Коледа ще си отиде с него. Тя се върна. Благодарение на... Как ти беше името? Джак Клейтън, госпожо Сътън. Не е така. Казах ти го и първия път. Господин Клейтън, имате ли да добавите нещо? Нямам, сър. Сигурно съжалявате, че крикът ви е стъпил в Евергрин? Това е единственото, за което не съжалявам. Тези хора ме приеха в домовете си и в живота си. Довериха ми се. А аз се възползвах. Щях да открадна не само парите им, но и техните мечти. Замяна получих доброта и прошка. Както и да ме накажете, ваша чест ще е заслужена. Ако това е всичко, Джак Клейтън, този съд ви намира за виновен. Една година по-късно. Весела Коледа.
Е, Джак, успех. И на теб. Благодаря за всичко. И весела Коледа. Хайде. Кураж, Джак. И на теб. Довиждане. Коледа ни напусна. Кажи истината. Не сме търсили. Познаваш ли някой желаещ? Кажи да. О, да. Еленът ми липсаше. Преводач Венета Маринова. Ролите озвучиха артистите Татяна Захова, Христина Ибришимова, Здравко Методиев, Васил Бинев. Режисьор на дублажа Яна Янева. Техническа обработка Ars Digital Studio. Тон режисьор Венцислав Велев.